добре, че сте вие. Добре, това за какво говорим? За половин закъснение или за цяло закъснение? Днеска чата е червен, значи е хубав стрим, знаете ли? Това означава. Чата е червен, значи е хубав стрим. Добре. Албена, Любака, Мели, Пламена, Теодора, какво става? Това са много хора, които по принцип не пишат в чата. Благодаря ви. Хайст, Виви, здравейте, здравейте, Стронг Тайгър, как си? Петя. Петя, добре дошла в генга, в терористичната групировка на тигрите, там някъде. Викам, бах ти, време ли за химна, бе? Не знам, на мен не ми се пуска, не ми се слуша химна днес. Какво ще кажете? Пускам ли химна или не? Какво стана с епизода? Няма ли епизод, бе? Какво става, бе? Между този епизод искам да го гледам. Знам, че много не обичате да гледате реакции. Аз пък много не обичам да правя реакции. Но пък искам да видя Павел Колев и другото момче. Павел Колев и другото момче. Его тигъра. Няма ли епизод, бе? Къде е епизода на къщата? Павка и Цак. Защо няма нов епизод на къщата? Защо няма нов епизод на къщата? Ля, убивам ги тия дваната. Убивам ги. Не може така. Закъсняват с над половин час. Каза ли се защо? Някой знае ли? Не. Добре. В нов епизод на къщата, ако не знаете, те пеят. Трябва да правят песни. След като правят песните, ги оценяват. Скандал и фънки. Или нещо такова. Ако не сте гледали трейлера, което го гледате в инстаграма ми, на стори. Когато бях на 12 за Хелуин, бях Хитлер. Само това не съм бил, не вас. Аз съм и без това Хитлер. Не, значи, ти си най-добър в нова. Не знам. Каза, че няма да могат да го качат днес. Е, баш ли се, бе? Няма го качат днес? Сега ще трябва да гледате мене тази вечер. Иначе искам да ви кажа нещо. Значи, днеска в Инстаграма имало проблем, имало е бък. И не по-скоро не е бък, но те са решили да махат неактивни акаунти. И аз си гледам телефона и си отварям профила и виждам на главния профил как съм на 29.9. И съм като, вече не съм 30к, заяви тая работа, мацките няма ми се кефат вече, вече нямам статус, фирмите няма искат да работят с мен, нямам 30 000 последователи, никой не ме иска, майка ми не ме иска вече пак, за пореден път баща ми се отрича от мен, но свикам добре, голяма работа. И после малко пак си отварям профила, 29.8, после малко пак си отварям профила, 29.7, 29.6, 29.5, съкото. Бате, какво става, бе? Какво става? Някой е казал нещо за мен, примерно, да я знам. Павел Колев и Цак са казали, този Тинко е смешник и съм отпоследвал и много хора, и съм като бах ти, нали, живи и здрави. И после, няколко час по-късно, почка ми се качат пак последователи. Сега съм на 29.9. Не знам. Иначе да, този свичър е courtesy на Стефи и на Кери. Благодаря ви за свичъра. Подариха ми го Стефи и Кери. Благодаря много. Иначе, Стефи е член, Кери не е член. Виж как се обърнаха нещата. Стефи трябва да добавя в правят профил. Всички хора, които са членове, пишете ми в правят профил. Лека нощ. Какво стана на участието на тоя? На Боян? Боян тук ли е? Боян, разбили ги, убили ги. Откъде накъде ще махат последователи? Не ти ли е жега? Минеш от прозорца, беше отворено сега. Добре. Без случая си по-хубав. Фокус на ти, добре. Не си ми добавил в правят профила. Еми, дара може би, защото не си член. Пример. Момент. Не знам защо. Александър Качева, как си, бе? Как си, Алекс? Как си? Напоследък минеш толкова. Искам да ви питам нещо. Чайца, сериозните въпроси идват на момента. Преди да започнем с същината, която е... Не знам какво. Искам да ви питам следващото нещо. Пиши на Павел и Цак и ги пите. Аре да им пиша. Ще пиша на InfoHouse направо. Момчета, добър вечер. Днеска ще има ли епизод или не? Не разбрах какво става. Те са ги изгърбили, много здраво. Гледай какво става. Те са ги изгърбили, те са качили стори. Лошо. Е, какво пише на сторито, брат? На сторито пише, цял ден пробваме различни варианти, някой не има зъб да го... Днес няма да има епизод. Видях. Епизода го чакаме за четвъртък или ще го пуснете примерно утре. Има ли как или не? Така, това ще питаме.
Добре, добре, добре. Така, anyway, 100 човека, добре дошли, абонирайте се, харесате. Какво ще направя? Ще ви питам нещо. Какво ще ги питам? Какво ще ги питам, бе? Мале, разсеях се пак. Леле, я някой ми прочете мислите за една секунда и да ви питам. Мия, здравей, добре дошла. Ще правя тест по-английски на египетското изкуство. Това правите по-английски, много интересно. Утре ще го пуснат. Брат, не мога да популяризирам работата си, която е свързана с дигитално изкуство. Ми популяризирам не се пише така, първо. Първо. Второ, едва ли си опитвал достатъчно? В смисъл, като fucking цъкай повече. Някакво, трябва ти... Тествай един месец едно нещо, тествай следващия месец друго нещо. Много се дразна, като някой ми каже, брат, не ми се получава, еди, какво си? Пробвах да кача 4 рила. Или качих 3 пъти в TikTok и не се получава ми, брат. Трябва поне. Защо се чуваш толкова тихо, бате? Не знам, защото трябва да се доближа малко повече до микрофона. Е така да го лапна и да ме чувате от тук. Така, имам информация от Павел Колев и Ицака. Директно от сорса. От 8 сутринта различни версии, никой ни е наебал, нищо, утре сигурно не знаем. А, дано. Защото много, много искам да го гледам този епизод. Много, в смисъл, те ми разказаха какво е станало и много искам да гледам. Курс за бедните YouTube. Курс за бедния YouTube. Ицака. Между не знам кой е поверил на Ицака да води Instagram страницата на InfoHouse, но да. Щеш да питаш нещо? Еми, какво ще я да питам? Ще лъвам майката. Да. Няма да има епизод днеска, утре може би ще го пуснат. Ще чакам Павката и Цака сега да ми дадат повече информация, затова стик. Да го пуснат в канала на Ицака. Да го пуснат в моят канал. Няма проблем. Какво ще я да питам? Майко де, нещо ще я да питам. Ще я ви задам един много важен, много важен въпрос. Нещо за дали аз да направя. Дали аз да направя нещо. Забравих обаче какво беше. Някой така. Според мен е мисия да се карат бойни клас. Ами, аз само знам, че ако е било мисия, не се знае дали още е мисия. Защото помните, Боян като беше тука, Боян още не го харесва. Боян не харесва Николас до ден днешен. И може би е заради това. И аз искам да видя точно какво е станало, за да имам адекватна преценка дали Николас всъщност се е държал зле с Бо или Бо просто се филмира, както винаги. Брат, не знам какво е, не го прави. Добре, окадар. Забравих. Окей, дай сега ви питам нещо. До вечера в Да Винчи има Хелоуин парти. И аз искам да отида. Коли пък харесва Боян? Аз лично обожавам Боян. Боян е любим човек. Така, искам да си взема камерата, начката има рожден ден, ще отида в Да Винчи и искам да снимам нещо с хората там. Но да им задаваме някакви въпроси, да направим някакъв... Искам нали, знаете клиповете на Даян в Да Винчи. Ходи и пита хората, правил ли си тройка? Имаш ли косми на газа? Някакви тъпоти. Искам всъщност да ги питам нещо адекватно. И си мислих да направя ли... Какво да направя? Какъв клип да направя? Какъв клип да снимам до вечера в Да Винчи? Добре. Въпрос към вас. Не знам точно как ще излезе, защото не съм пускал до сега Q&A. Мисля, че се цъка някъде. И се пише нещо. Така ли? Или... Всъщност, цъка ли се нещо или просто вие трябва да пишете? Готин. Аха, благодаря ви. Много прорицателно. Чалга въпроси. В Да Винчи ще ме изгонят. къси дебел или дълъг и тънък? Ги питай. Ами, да. Помните ли, като ви казах преди 5 секунди, че трябва да са адекватни неща? Моля ви, спазвайте моите очаквания. Давинки? Да, в Давинки. Ще е интересно. Мислех да ги питам нещо от сорта на да взема един лист голям хартиен, такъв огромен, или дъската направо си я донеса от нас, да я сложа в чила и да напиша отпред какво да напиша? Примерно въпросът да е, може да се намери любов в дискотеката. Или питай защо няма епизод. Няма епизод, защото YouTube ги блокира, утре ще качат, така ми казаха. Обличаш като най-добрия мъж в БГ, всъщност няма нужда от костюм. Аз се облека като Оня от TikTok. Между това замислих, че аз отида на Хелоуин парти облечен като себе си. Защото аз съм ебат и паляч от и без това. Така като няма епизод. Пари или любов? Пари или любов е добре. Това беше идеята на мене. Имах някаква много силна идея. И тя беше следната. Да видя вие какво сте написали. Ще крада от вас. Кажи курс за бедните. Да ги питам ли курс за бедните? Да ги питам за Kanye West. Това е добре. Това е добре. Разбрахте ли, че на Kanye West са махнали баскетболния отбор в неговото училище, защото Kanye West си има негово училище.
Донда Академи се казва. И в това училище си имат баскетболен отбор, които са всъщност сравнително добри, доколкото знам. И са им забранили да играят там в някакъв турнир, което е много педалско. Защото турмозат децата заради нещо, което Kanye West е казал, защото са шибани, не знам, мафиоти. Мам им деба. Добре, круто за всички. To Billion Battle. Ще се самоубия без къща. Ти не отива просто на картон, това ми е костюма. Това ми е костюма, аз съм изкъртен просто. Лъжиска тигър. Не! Не! Фак! Костюма ми на тигра в Антон! Не! Не! Антонев! Не, Антонев Тайланд! Фак! Костюма на тигра в Антон! Дей, хора, аз имам цял костюм на тигър. Фак! Фак! Фак, дева, дате. Битечки, зали против Андертейт. Питай ги, кога последно са ревали. Знаете ли какво мислих да ги питам? Защо приключи първата ви връзка? Това да ги питам. Или другото нещо е... защото представете си, това са хора в дискотеката, които вече са пили. Тоест са пинали и ще отговарят по-искрено. Аз естествено ще ги черпа шотове. И идеята ми е... да преди да седне някой на масата, да трябва да изпи един шот и тогава да ми отговори. И някакво въпроса, който ще ги питаме е: има ли някой човек, с когото не говориш вече, с когото не общуваш вече, и защо спряхте? Това е много добър въпрос. Това е много хубав въпрос. Да, клипа ще го направя за тубата, но най-вероятно ще ги изрязвам и за TikTok. Що не? Облечи си само панталон. Да, отивам по... е така, без тениска. Свалям. Валя. Аз ви флашнах току-що. Флашнах ви зърното. Добре, питай ги за мечтания и музикална колаборация. Колаборация. Мале, как го написа това направо. Слай маската на кон. Тя не е моя, тя пак е на Антон. Пак. Ходи по патка. Много добре. Много добра идея. Перфектна идея. Яка песен, брат. Благодаря ти, Виктор. Между другото, да, днес когато започна да дропвам последователи, замислих как всички путки, които имат за изискване да спът с момчета само с над 30-ка, вече не мога да ги достъпя. Не мога вече да съм... Не съм достатъчно добър вече за мацките, които изискват 30-ка. Тигри, какво ще правим? Отиди само по тениска. Нищо друго. Само тениска. Нищо друго. Но да, това... когато дропнах последователите, веднага замислих. Абе, това всъщност е доста добре, защото ако някакви хора ме отпоследват... Мисля, поне аз няма си правя иллюзия, че някакви хора ми гледат сторито или някакво. Защото реално колкото повече хора, колкото по-голям процент от хората, които те следват, ти гледат контента и ти енгейджват с контента, толкова повече Инстаграм ще го бута. Тоест, ти ако имаш 100 000 последователя и 1000 човека ти харесват снимките, това не е голям процент. Тоест, Инстаграм казва, не всичките му последователи харесват тази снимка, значи няма го показваме на другите. А ако те следват 100 човека и 50 ти харесват снимката, значи Инстаграм ще го покаже на другите 50, за да покажа. Затова, реално, аз не се сърда, когато хора ме отпоследят, защото съм като, окей, правиш ми услуга. И освен това съм сигурен, че ако някой човек не се е заребил достатъчно по мен от едно стори, две сторита, пет сторита, един пост, един стрим, едва ли ще се зареби от 15. Затова fucking карай там, отпоследайте ме, защото не ми се кефите и така. Нямаше 3 скана си fuckable. Съгласен, но... Добре. Q&A приключи. Това беше Q&A. Благодаря ви много за участията. Иначе, Дева днеска няма къща, но иска да го гледам този епизод. Защото аз знам, вие не знаете май, не са казали, но по двойки правят песен. И аз искам да видя кои са двойките и кой с кого е правил и кой защо с кого се кара. Защото съм чувал, примерно, версията на единия човек съм чувал и версията на другия човек. И съм като, кажете ми защо, какво стана, нали, в песента, защо не ви се получи, или получи ли се, или защо вие е такова, или защо вие е такова. И те са като, не, просто го гледа. И аз съм като, кажи ми. А той Деян работи ли още с Да Винчи? Ми, не, Деян е в Тайланд. Отиди там, кажи им курс за бедните и си прибери. Добра идея. Сега не трябва да гонят деца, те ще идват от вас. Да. Хелуин е много хубав празник, вместо ти да ходиш при децата и да ги Тодор Димитров, как си? И да ги виктимайзваш на улицата, те сами идват от вас, бате. Деян работи само с казина. Деян е крупие. Деян работи като крупие. Това е Деян. Ти няма ли да ходиш в Тайланд? Ми, може да отида, знаете ли. Майо Да Винчи отиди в Плаза. В
Plaza вече не снима ли Ива? Или Стела снима в Eleven, Ива Baby снима в Plaza или в Illusion, не знам. Абе някъде, след това. Той май беше някакъв маркетинг менеджер по едно време. Да, беше. И какво направи? Правеше клип, че питаше хората ли са правили тройка. What is that? I don't like that. Аз това не мога да направя. Смисъл, не, че не мога да направя, мога. Май най-лесно нещо, което мога да направиш. Аз съм казал, че всяко нещо, което искам да направя, да е по-различно от всяко нещо, което вече е било правено. Не искам да е някакво. Like, искам, като отвориш YouTube, да не можеш да видиш такъв клип никъде. А не аз да съм някакъв такъв. Да, правил ли си тройка? С колко човека си спал? Долу руса ли си? Запиши работа с клуб за деца. Не. Между другото, сега ще ви кажа нещо. Имам една близка позната, която занимава прави такива детски рождени. Ни не, че ги прави, просто е инфлуенсърка и лапитата малките такива 10 годишни и се кефат много. И тя, менеджерката ѝ, беше питала мен, дали искам и аз да ходя на тия детски рождени дни. И аз съм като, брат, какво ще правя аз на детски рождени дни? Като, братле, иш една нарга ти палнем, аре. Искам, и какво ще... Аре, брат, аре по един шот. Те са като, аз съм на 7. Вече си стар, два шота, значи. Някой е такова смисъл. Какво мога аз да направя за някакви лапета, брат? Ще ги науча на пишка кюфте и на всички други простоти. Ще взема да почне да обяснявам как всички останали на този рождение с NPC-та, брат. И някой дете ще дойде, другите не искат си играят с мен. Това е защото са булъци, които ги преби. Стела, брат, много е рандом. Не беше за Стела. Не е Стела, друг човек е. Клуб, ресторант, пишка, хотел, кюфте, да. Да, задра, ус. Здравейте. Какво става? Какво става днеска? Доста нови хора, които по принцип не идват. Добре дошли отново. Иначе, какво ви кажа, брат от един на НДК, вземи две малки момчета с тротки и им пални една нарга да се научат. Аз се чуда, я ми кажете, кой от вас притежава тротинетка? Като... Не. Имаш ли тротинетка, да. Имаш ли тротинетка? Задавам ви този въпрос, да или не. Интересно ми е да видя... Кой от аудиторията ми има тротинетки? Обличискът Богдан Нинчев. Его. Междуто с Богдан почнаха да ни различават хората, когато аз почнах си боядисвам косата. Вече като този боядисвам косата е Богдан, другия е Тино. Или обратно. Той е едно от двете. Но знаят, че сме различни вече. Преди, actually, ходех и казвах на хората, че съм Богдан Нинчев и те ми вярваха. А сега е някакво като не е, ти си Тино, тебе те знае. Яви, не карате тротинетка. Добре. Сега. Хората, които карат тротинетка, искам вас да питам. Кой от вас има 12? Тоест, кой от вас има... Кой от вас е над 15? Защото наистина се чуда за тротинетките. Не е ли някакво... Аз карах тротинетка, като бях на 4. Ако е такова. Като после не се учиш на скейтборд, примерно, като на нещо, което е по-трудно. Тротинетка не е ли мега лесно? Сега разбирам, че мога да правите трикчета и работи, ама... Не знам, има BMX, маунтин байкове, скейтборди. Само аз не мисля, че тринетки са за малки деца. Ма наистина. Каза Тино, дето ония ден беше с електрическата тринетка. Наляво надясно. Ще направиш децата мъже от рано. Да, на 5 годишния Иванчо ще му каже за вселената, бате. Ще му дам DMT и той ще избесне и после майка му ще ми го даде аз да го гледам, бате. Сестра ми пита дали си гледал Проклятието сезон 2. Не! Аре да правим агенция за рождени дни на тинейджери и да ти плаш да ходиш на рождените дни. Ето това бих правил аз. Аз бих правил рождени дни на хора от 16 до 18. Ето това съм аз. Отиват тиновате, даже не агенция, брат, защото агенция е някакво... Приятелите ти ще знаят, че си ме наел. Никой не трябва да знае, че съм наел. Трябва да си мисли просто, че си ми някакъв авер. А аз на много от вас, примерно на Митко да рандом, бих отишъл на рождения му ден. На Strong Tiger идвам, брат. На много от вас бих дошъл на рождените ви дни, е така. Аз на много от вас съм идвал на рождените ми дни. Връзката си празнува рождения ден в нас. Еди едно време беше като... Аз там запознах с Кери Байдова и някакво Еди ми пише и ще ми дойдеш на рождения ден. Аз като... Аре, някакво е такова, просто се появих, брат. Като... Да. Аз от 3 години карам. От 3 години караш, на колко си? На 60 съм, добре. Карам скутер. Скутер. Това е добре. Мотор. Тия деца още на тротка са забрали да минават следващия левел, които са с байк, скейт и други. И аз нещо такова, аз поне така го виждам. А знаете ли кое най-много ме побърква? Сега съжалявам, че моите колеги, програмисти,
ще трябва сега да ги фърля така. Ама като вида някакъв пичага на над 30 годишна възраст на тротинетка. Holy fucking shit! Брат! Ама знаеш ли колко всъщност ми е удобно, защото в София трафика... Брат! Моля, ти си на 3 и такъв си, примерно, програмистите, особено колегите, ти някакво... Приключват работа в офиса и си ваят тротинетката и е така... С тротинетка... И карат с 40 км в час тротинетката, брат. Което, нали, не е бавно някаква тротинетка, брат. Ама е като на 40 си... Като... Това е като Ева, брат. Дето прави клипове за... Я знам за кого прави клипове. Абе, я ме кажете, на Ева коя е таргет аудиторията? Ева, за малки деца ли прави клипове или за големи? Защото Ева, инстаграма й, бих казал, че е за по-големи. Така, здравейте, Дриги. Здравей, Иглика. Много готино име, Иглика. Много готино име. Здравей. Абе, брат, от 14 до 18. Добре, Аделина, добре. Здравейте, Тири, здравей. Карах тротинетка 4-5 годишна, после с колело, нали? Карам двойката. Така е, е това е. Е, това е най-мъжко. Между другото, аз съм, защото цял живот, защото аз живея в центъра и винаги даскалото ми е било някъде наблизо, но после, когато даскалото ми се премести в Надежда гимназията, частното, и аз трябваше потом с седмицата. И пътувах до Ханко, брат, спирката в София, с седмицата. И сега сутрин бях с трамвая. И беше много яко, всъщност много го енджойнах. Но после взех кола и до туалетната ходех с кола, брат. Аз никога не ходех с градски транспорт. И какво става? Веднъж се щупи корсата. И аз я оставих на ремонт и трябваше 2 дни да ходя с 260 с автобуса, брат. Няма ви казвам колко съм объркан, бате. Изпуснах си до Нов Български спирката и се качих до Горна баня. И после от Горна баня ходех пеша и беше свършила лекцията. Беше ми свършила лекцията. Благодаря. Беше ми свършила лекцията и аз трябваше... Буквално, точно... Стигам на университета, виждам колко е часа и лекцията има 2 минути от нея и аз стоях в Наргиле бара. Много удобно, че са построили до Наргиле бара университет. Много удобно. Ако ти писна от наргата, отидеш, гледаш някоя лекция, научиш нещо. Виж канала на Оселски, пича има доста интересен контент и има потенциал. Добре, чай да си го запиша. Много ме е яд, че не се научих като малка да карам кънки или ролери. Между другото, аз ролери не мога да карам, мисля, че мога да успея. Кънки обаче, that shit is so gay. Някакво, харесвам кънки, харесвам идеята да мога да играя хокей и да се блъскам с хора и да паза баланс. That shit is so not for me. Не знам защо. Просто като, толкова не е за мен това, брат. Ти какво мислиш за едитарите на снимки? Едитарите на снимки? Какво имаш предвид? Иван Иванов, какво имаш предвид? Хората, които си едитват снимките или хората, които с това занимават? Тино ще павка нарга на въртолет, да. На моят рожден ден ела. Покани ме. Покани ме и ще дойда. Охо, Тино, брат, на 18 декември да е свободен? Не, що? Абе, аз не знам дали бях казал... Искате ли още днеска да гивуай на единия билет за Central C. Искате ли днеска да избера от чата някой и да ви дам един VIP билет за Central C и после ще дам другите два на още двама души? Може би. Момчета с фетиш към крака. Уф, новородени. Ева е с много рано таргет. Ева просто таргет е огромен. Ева прави тъпи едит. Не ги прави едит, на нея ги правят. Тя даже май няма определен таргет. И аз така мисля. На морзен ден е лаз, костюма обаче. На тигър. Да. На костюма на тигър, да. Алфа мъжкарите, дето си взимат без никотинови вейпчета. Знаете ли какво не разбирам? Без никотинов вейп и без кофеиново кафе. Като толкова ли ти харесва кафето? Мисля, ако се опиташ да откажеш кафето, направо кажи стоп. И спри. Няма да видим Боян как се бие с Николас. Много лошо, да. Много лошо. Брат Наргиле, бара го затвориха отдавна, но табуто миналата седмица пак го отвориха. Да, аз за табу говоря. Наргиле бара до Нов Български. Тетките си гейски, да, пак. Официалната каня. Партия агенция пише кифте, да. Къде и кога е концерта? На Боян ли бе? Не знам. Днеска беше. Брат, ако
не ми го дадеш, ти си... Добре. Окей. На 18 декември рождения ми ден. Ми не знам дали 18 съм в София, между другото. Мисля, че имам... Мисля, че имам планове тогава. Ти кога пуска къща, че ще ги изсипя? V-Shadow 11. Ще пуснат къщата, мисля, че утре чай да видим и ця какво ми написа. Но доколкото знам къща на инфлуенсерите, днес няма да има епизод, защото нещо ги спират. Но да, днеска няма да има епизод. Надяваме се утре да пуснат. Днес няма да има епизод със сигурност. Да знаете, не чакайте днеска епизод. Ако някой... О, шет, телефон ми пищи. Ако някой чака епизода днеска, днеска няма да има епизод. Имам потвърждение от Ицака, каза, че днес няма епизод, може би утре. Истина ви какво направих днеска? Отидох и си купих същия анцук. Същия анцук. Защо? Защото този анцук има петна. Ето. Не знам какво съм правил, сигурно съм бил изкъртен някъде, брат, съм ги намазал и не съм разбрал даже. Правил съм ги с обезмаслител, после съм ги търкал на ръка, в пералнят съм ги слагал на много тежка програма и не се вадят. Отивам до H&M, защото това е от H&M, и съм като дай си купа друг анцук. И виждах един син, един светло-зелен, един тъмно-зелен, един сив, и съм като, вече му ева майката, никой от тия анцузи не ми харесва. Някакво просто този анцук, защото е бежов, не изглежда толкова по-елегантен от нормалните анцузи, ако това има логика. Като носиш си анцук, изглежда се едно, сега си излязъл от легото и просто излязъл до магазина за мляко, брат. Докато този анцук някакво, мога да си джиткам и София и не е някакво, не изглежда се едно съм по анцук. Не, не, очевидно съм по анцук, но не е някакво същото. По-елегантно е. И някакво, бях като, знаеш какво, да, купувам същия. И си купих същия анцук, той ще си го донеса на вилата. Дано няма никога повече, бах ти, стига. Тино да не е проститутка на повикване. Ми бате, ако плащате пари, всичко съм. Партия пишка кифте. Да. Какво е това сърце отгоре в дясно на телефона ти? Червено. Чеки, брат, не се прави. Да. Реално, просто свърших в небето и то се върна и се покапах. Така стана. Прой с препарата на А1. Препарат на А1. Бил чеки за спрай на Верно. Анцук не е ли зелен? Стига. Не ме бавайте за моя анцук. Така и не ми казахте какво снимам в DaVinci. Искам в DaVinci до вечера да отида с камерата като пълния изкъртеняк и да кажа нещо на някой и той да като бате ти какво ме пита току-що. Мисля, искам да ги вкарам в размисли, искам да ги вкарам в чувствата им, искам така много откровени и искрени отговори. Взял съм си брошка от Филмче Рент. Ако между другото искате да наймете нещо, Филмче Рент в Instagram. Пишете им и им кажете, че аз ви пращам. Ще ви дадат отстъпка. Така са ми казали. Филмче Рент, отстъпка. Гифни го това с петната. Да. Да кажете, искате ли днеска билети за Central C? Да ви дам един билет за Central C. Да видим колко струвате. Стигаме бах, да знам това е. Искате билет за Central C? Добре. Обаче трябва имате 16, не знаете. Да не ми кажат после, Тино, ти си дал билет на 15 годишен и не мога го пусна. Трябва май 16 плюс е май. Питай за Мартиница, не да ти отговорят. Питай за Матрицата и Мартиница. Колко не мълчата, бебате. Много бързам, бебате. Буквално виждам го и съм като... Виждам първата буква и съм като аз знам какво пише. Просто ми е скучно. Ще слушаме Хабиб. Да. Ти от си, бе. Да, хайст. Елизабет Коста, какво става? Мога ли да пикта някой рандом от чата? Чакай. Има ли някакъв вид софтуер съм shit? Да пиква рандом хора от чата? YouTube чат Рафо. Ето бе. Аха. Така. Трябва да дам URL за клипа, така ли? Ара да им. Добре. Правим. Еса, вие мислите, че се ебавам. Ще дам на някой от вас безплатен билет за Central C. На коя дата беше, знаете ли? Коя дата е Central C в България? Т.
Така, на 16 декември, на 16 декември Central Sea ще е в България. И вие ще можете да отидете там и да се запознаете с други двама аутисти. Защо ме питат за някакъв въпрос, бе? Ама то това от коментарите. Реално това няма коментари в момента. Сещате ли, защото това е чат. YouTube live chat. Live chat picker. Искам някой от live чата. Сещате ли се? Сега ще гледам туториал, брат. Sa video na to, ipapakita ko sa iyo kung paano mag-pick ng winner during your contest or game. Ти ми ебам майката, бе, бате. Добре. Аз нямам акаунт. Сега трябва да си правя акаунт ли, бе, брат? Майко, ужас, вие ми ебахте майката. Какво беше, къв беше то, бе, бате? Ле, то. То беше много изкътен. Искате ли да гледаме клипа и да се опитаме да познаем какво ще каже? Защото аз не искам. Защото не искам. Добре. Какво правя, бате? Добре. StreamYard. Логин. Много обичаме така да се логвам в random as fucking приложения, брат. YouTube channel. Ето го YouTube канала. Така. Лон кива, плиз. Обясните човека, не го лежа. Да, разбрах, аз съм съгласен с това, което казвам. В смисъл, ще използвам неговия, ще използвам неговия метод, да. И са, какво? И какво са? Бродкаст, така. Чай да догледаме клипа. Giveaway са лайвстрим. Баунс. Ама той пича стримва от StreamYard. Аз не искам. О, брат, ще е много трудно. Ще е много трудно, знаете ли? Защо не са пуснали епизод, защото нещо им бъгва и не става днеска. Добре, заяви тази работа. Заяви. Ще избера от... Ще избера следващия път, агес, когато стрим. За какво е това тегляне? Имам билети за Central Sea на 16 декември. И искам някой от вас да ги спечели. Често ли, да. Георги Сингър, какво става, Георги? Няма да има епизод, защото са го преработвали, ама им спират монетизацията на всичко, което качват. Да, да. Давай го на калата. То накрая кава, че го спечели, то е ригнато. Накрая ще го спечелят само хора, които аз познавам. Така. Добре. Дай го на Ивона. Давай, ще ви дам на двамата по един и си ходите двамата на среща, бегите. Няма стане така, няма ви събирам двамата, кой знае. Взяват после, ще направите дете и ваше ще му обвиняват. Иначе, така и не ми казахте какво снимам да винчи. Добра идея ли е да ги питам това, което ви казах на вас? Да ги питам с кого не общувате вече и защо? Има ли човек с когото вече не говорите и защо? И някой ще ми каже, бата е така баща ми. И аз съм такъв, пак какво бе? Оу, шит! А тоя пич е като... Я му видим канала на тоя пичага. Той е като... Защо толкова много ми мяза на... Тъмнелите са същите като на това. Тъмнелите са същите като на... Fuck me. Този. Цанов. Не е ли така? Да, същите като на Цанов. Ще умреш бедно, ако не знаеш за стоицизма. Харесва ми това, харесва ми. Цигарите ти удължават живота. Ето как. Добре. Истината за Андрю Тейт. Кой клип, я кажете, кой клип искате? Пича някакъв Turbo Red Pillar, така ли? Turbo Red Pill. Питай ги дали биха се събрали с някой бивши, защо? Харесва ми. Окей, причината за първата връзка, с кого не общуват вече и питай ги дали бих се събрали с някой бивши, защо. Това с някой бивши добро.
за цигарите, за Андрю Тейт. Стоицизъм, бате. Андрю Тейт, къв е тоя? Цигарите, Андрю Тейт. Добре. Андрю Тейт малко ми е писнал да слушам. Затова дайте видим за цигарите. Цигарите не са вредни и ето както тюнувата индустрия ви измами. Вие се цигарната индустрия пе 60-те. Имате перфектен продукт, лесен и ефтен за изработка, изключително пристрастяващ. Правите огромни пари, давайки спокойствие и удоволствие на населението. И тогава правителството, което ви завижда, заявява, че ваш продукт е вреден, че убива най-лоялните си клиенти. Естествено, това са пълни глупости. Защо ви да убивате най-тежките пушачи? Ваш интерес е те да са живи и да продължават да пушат. Но през 1964 на 1 януари излиза тютюнопушене и здраве. Доклад на консултативния комитет до главен хирург на САЩ. Този доклад доказва директна връзка между тютюнопушене и редица заболявания. Не можете просто да кажете, че не е вярно. Все пак докладът се състоял от 7000 проучвания и идва от възможно най-високото ниво. Така че вместо да се противопоставите, поемате позицията. Възможно е да е вярно, но не можем да бъдем напълно сигурни. Заради това ще основаем и финансираме, естествено без конфликтни интереси, институция, която да разбере каква е истината. Вреден ли безвреден е тютюна, но зад колиста цел е да бъде объркано обществото. Така че да не може да е сигурно, да не знае на какво да вярва. И докато не е напълно сигурно, то ще се отдаде на присъствеността си. Така измамвате обществото чрез алтернативни факти. Но това не е първият път в историята, когато сте манипулирали хората да убиват себе си с вашия продукт. Аз съм Никола Новоселски, абонирайте се, за да не изпустите видеа като тези. А това е как цигарната индустрия ви измами да пушите. Но ми харесва момче как прави клиповете, бе, баси майката. Но ми харесва как това момче прави клиповете. Ево, ево Никола. Е, такива клиповете трябва да са на Цанов според мене. Бързо, ясно, точно, а не да ме... На Цанов структурата му е много объркана и ме ме дразни. Някакото казва това, после казва това, после казва това, и като брат. Какво говориш? Структурата е много сбъркана и трябва да си гледам доста клипа на Цанов, за да схванеш. Ако си нов зрител, просто гледаш нещо. Абе, сета. Ще ви капа за Цанов. За структурата на клипа на какво мисля. Как канала? На Новоселски. Това се променило с започването на първата световна война. Големите тютюневи компании уреждат безплатни цигари, които да бъдат давани на войниците с храната и водата им. Това било символ на патриотизъм, давайки удоволствие и спокойствие на войниците в тези трудни моменти. Не даването на цигар на войник може се вижда като антипатриотично. Когато войната свършва, милиони войници са вече пристрастени и стават клиенти до живота. С това, плюс агресивна маркетинг кампания, в 10-те години от 1910 до 1920, броят на продадени цигари се увеличава 6 пъти. Пушенето от нещо табу става социално прието. Къде се виждат мъже, които палят цигари. Проблема за индустрията е, че тъй като най-вече мъжете пушили, цигарите станали табу за жените, което означава... Да. Ми... Интересно, между другото, в днешно време цигарите... Я ми кажете какво мислите вие. Кое е по-логично? Мъжете или жените да пушат цигари? Чай, ще ви задам този въпрос е тук. Не, чай. Така, цигарите за мъже и за жени са. Аз ще кажа моето мнение след това, но някакво... Имам чувство, че... Да, я кажете. Че има потенциал за удвояване на печалбите, само ако се намери начин жените да започнат да пушат. Запознайте се с Едуард Бернейс, PR експерт и манипулатор на общественото мнение. Той е един от пионерите в области като пропаганда и връзки с обществеността. Племенник на Зигмунд Фройд, Бернейс използва на практика идеите на... Племенник на Зигмунд Фройд. Аз вчера ще гледам филма за Фройд пак, ама не си го пуснах. Гледах един много тъп филм, който е за някаква секта в Швеция, дето ядат хората и ги убиват. Не знам, що си изгубих времето с този филм, ама... Чичо си за безсъзнателните и рационални човешки импулси. За да постигне маса да консумират продукти и услуги, основава се не на рационални нужди, а на ирационални желания. Някои го наричат баща на пропагандата, като дори Джозеф Гобелс чел неговите книги и използвал неговите тактики. По времето на Първата световна война работи като пропагандист, дори присъства на Парижката мирна конференция, която слага край на Първата световна война. Това гласуйте в чата, гласуйте. Щом пропагандата работи по време на война, то трябва да работи по време на мир. Бива наето от американската тютюнева компания, измислена в Той забелязва, че цигарите са свързани с мъжката сила, а това било в момент на силни феминистки движения. Идеята му е да успее да свържи пушенето с женската свобода и самостоятелност.
е бати пича. Между това, защото съм много голям фен на маркетинга. Реално на мен маркетинга ми е passion. Едно от любимите ми неща, за които да мисля, с които да се занимаваме, как да накарам хората да повярват в нещо, което за тях е добро. Защото това реално е пропаганда, не е маркетинг. Мисля, пак е маркетинг, но е маркетинг с лоша цел. Като да караш хората да гледат простоти, това е пак маркетинг, ама мой същия маркетинг, да ни кажеш да гледат нещо хубаво. Друго нещо, което той знае много добре, че на обществеността винаги му трябва държава на силните, на деня, на известните, на тези, които имат власт. Това човешка природа и нещо, което цигарната индустрия използва много пъти. В случая става въпрос за Нью-Йоркския великденски парад. Всяка година на него най-известните и богати хора минават, носейки най-модерните си дрехи, докато плебеите гледат и се радват отстрани. Идеята на Бернай са една по една жените на него да палят цигари. Така и става. Естествено, Бернай се разположил свои фотографии, така че всичко да бъде заснето и естествено да бъде разпространено в медиите. Случая избухва. На свободата. Начинът, по който жените взимат самостоятелността си от мъжете и патриархата. Токсичен продукт бива свързан. Баси майката. Е, това вече маркетинг гений. Свобода. С инерция от това събитие тютюновите компании започват да рекламират своите продукти като нещо за всяка жена. Цигарите са за спортните жени, за богатите жени, за по-пълничките, които искат да отслабнат. Цигарите са начин, по който да живеят по-дълго, да се спасят от килограмите си. Навсякъде по Америка жените започват да пушат. И не след дълго случаите на белодробен рак се увеличават значително. За тютюновата индустрия това е огромна победа. Втората световна война започва и този път още повече цигари биват давани на войниците. Въпреки че вече се знаело за рисковете от тях, но когато си в окопите обстрела, но това не е от голяма важност. Повече и повече войници стават присрастени. Нацистите виждат това в тяхната армия и забраняват цигарите, което е перфектният подарък на индустрия. От сега до края на войната всеки, който е против цигарите, е предател. Все пак Хитлер и Мусолини били против пушенето, защото са против западните ценности, а лидерите на свободния свят, Рузвелт, Чърчил и Сталин, всички били тежки пушачи. Пушенето е знак на патриотизъм, начин да подкрепиш държавата. Чърчил бате на 107 години. Жалата си в борбата с злото. Да се опълчиш на Хитлер. Вярвате или не, това проработва. Повече и повече семейства започват да палят цигари. Всеки двама на трима мъже в Англия стават пушачи. Много интересен клип. Препоръчвам ви да догледате On Your Own Time. Аз няма да го продължа. Но, готин клип. Много ми харесва, само че как прави клипата. Пуши цигари на стрим. Аре бат, вай ме аци, не бас, факен, това е на брат ми, кой пуши цигари, брат? Не ви трябва цигари за да се успокоявате, успокоявайте се като дишате, бате, дишайте въздух. Така, цигарите са за мъже, така ли? Много странно, аз защо съм оставам впечатлението, че цигарите са за жени, в смисъл като жените пушат цигари, брат, като повечето мъже, които аз познавам, някакво или ще пушат пура като са някъде навънка, или пушат някакъв вейп, или пушат наргилета, ма някакво мъжете не пушат цигари, брат. Не съм виждал. Може би, защото не съм в училище, да знам някакво. Но в университета някакво повечето пичове не пушат цигари. Когато видиш някой да излезе отвънка на кампуса и да пуши цигара, най-често е някаква мацка. Нерядко виждам някакви мъже да пушат. Иначе, доколко съм влязал, има мъжки цигари и женски цигари. Някои женски цигари са Карелията и какво? И Ева и не знам какво. Докато мъжките цигари са е така Боротубата и Камъл и Дънхил. Бе, хората те пушат марихуана. Много добре. Гледай го, ще изкефи, добре. Брат, ти пуши? Не. Биетички за успокоение, да. Държават пушачите и наркоманите. Много добре. Много съм съгласен. Знаете ли каква много добра идея имам за науката и за контента? Тоест, по-леките са за жени. Да, ама то реално има и Дънхил, който е лек, нали така, някакво. Реално всяка марка има леки и силни, тогава защо? Какво значение има някакво марката? Но просто, някакси аз асоциирам марките с, примерно, брат ми ще пуши черен Дънхил, най-добри приятел пуши червено Боро, и някакво майка ми пуши Карелия, и някакво всички маски, които познавам, пушат Карелия. И съм като ми, да, окей, Борото е за мъже, Карелията за жени. По-жени пушат цигари от. Повече ни пуши цигари, колко мъже, нали така? Ело за пушачите. Пуши солетите да го духате. W. Цигарите са за жени, защото всички пушачи са путки. Лилавият Дънхил Слим са женски. Бате, аз когато майка ми като хуи ми купи една кутия цигари и две кутии цигари, аз отивам до магазина и всеки път забравям какво пуши, всеки път съм като... Карелият Слим... Не, бяло... Шарено, желено, какво има? Каквото има, дайте ми лекото. Днес като ето ти тези язвъка.
Ми всеки пуши каквото му харесва. Бате, пушете тираджийски цигари, тия камъл, брат. Жените почнаха да си правят цигари. А, да, е това съм забелязал напоследък. На един от близките ми приятели, Марто Динков, гаджето му свива цигари. Даже тук ми покажеш как се свиват цигари. И интересно, интересно. Жените си свиват цигари. Е, това е. Интересно. Мъжете пушат пури. Кое е по-добре, да биеш или да пушиш цигари? Ако трябва да правиш едното, пуши цигари по-добре. Видите, очки е жалко и някакво тъжно. Особено като, окей, ще приема аргумента на Павката и Цака, окей, ако го правиш веднъж на 2 месеца, ама ако го правиш така всеки ден, като пуши цигари по-добре. Нека умри от рак. Всеки по пътя е с цигара в устата, ел, да. Пушете кислород, дишайте въздух, да. Всяка от мацка има ОЦБ и си свива. Да, аутматките са виша раса, топа. Бате, когато ми поставя някаква аутматка, аз съм като бате, добре, че съм монах. Добре, че съм монах. Защото особено, знаете, в много добър момент реших да стана монах, защото реално всички тия момичета, които ме последваха в последните 2 месеца, ако аз обръщам внимание на всяка една, всяко момиче, което ми пише, ако аз тръгна да си говоря с нея, яре се видим, ама иначе ти какво, ама аз какво, ако го правих това с всяка, аз в момента си умняваше да съм пуснал един стрим последните 2 месеца. Аз само ще я занимавам с някакви путки. Да се радвам, радвам се. Курс за вас само аз. Харесва ми. Това го крада. Аут мацки или локални мацки? Добре. Така. Така, аутматките са всичко, което е. Всичко, което е на народен, всичко, което слуша Lil Peep, всичко, което слуша Bring Me the Horizon и всичко, което слуша The Neighborhood и Arctic Monkeys, имат дебела очна линия и всички тия матки, това са аутматките и ги обичаме и ги обожаваме. Другите са локалните мацки, тието ходят в Illusion с кожните клинове и ходят на наргиле барове и качват, липсинкват чалга песни в TikTok и тя ги обожаваме, кои харесвате, обичаме всички мацки. Метко от Фишо, какво става? Тино няма къща днес, ще го духаме. Да, духаме го всички днеска, къща ще има утре май. Така поне Павката Ицака каза. Ицака се моли утре да има. Чорапите над коленето са класика. Чорапите над коленето са единственото нещо, което на мен ми е като криптонит, брат. Като аз виждам някакво момиче с чорапи над коленето и дори няма поглеждам тя как самата изглежда. Просто виждам чорапи над коленето и са като... Смаш. Смаш. Смаш! Не питам. Вижте обаче, има борба в чата. Има борба. 43 човека са се гласували за сега и са 70% от мацки. Аре бе! Аре бе, къде са любителите на локалните мацки? Аз между другото очаквах много повече хора да гласуват за аутматките. Ево, аз съм трети вид мацки. Не, няма трети вид. Само като те погледнаш, ти кажа от кое от двете си. Няма трети вид. Мисъл, просто ако си някакво soft girl, пак си по-алтернативна. Сеща се. Аут мацките слушат Playboy карти. Не само. Визата на аутпутките е по-яка, вкуса на локалните е по-як. Вкуса за кое? Знаете ли кое не ме харесва? Че локалните мацки са по-склонни да правят някакви неща, които на мен ми харесват. Като... С локалните маски те са като, а виж тази кола, и аз ще говоря с тях за някаква кола. Или локалните маски са като, все ми е тази, мога да отидем в Екзе, мога да отидем на Illusion, може да отидем на 33, мога да стоим във вас, да пушим регле, да гледаме филм, всичко. Докато алтернативните маски са някакви такива по-претенциозни, като как ще хода на чалга, като как ще правя това, и, не трябва да ме виждат останалите как правят това, или няма да кача стори как правя или какво си, защото да не ме видят като, come on bro, do whatever you like. Повечето аутомичета не са ли лесбийки? Еми, какво те спира, брат? Никой не ме е спирал. Просто натягаш по малко по-различен начин. Всяка жена, 99% от жените харесват мъжка енергия, в смисъл като... За небрежни мацки до лайф материал. До лайф материал. То с пак говори. Писна ми, баде, то пак не мутва. Нарега. Вкусо оваро. Локалните са лесни. Зависи кои знаеш да сваляш. Зависи кои знаеш да сваляш. Ако знаеш да сваляш аутматски, аутматските. Ами аз съм аут.
Не трябваше да го казваш, сега ще питат за Instagram. Какво харесваш в аутмацките? Очната линия, стила, косата. Най-често, смисъл, те си пуснат бритона до тук, аз съм такъв... стила харесвам. Харесвам The Dark Aesthetic. Харесвам това, че слушат музика като мен. Като... защото повечето локални маски те са такива като... а, просто каквото има по The Voice, брат. Като what do you mean? What do you mean? Нямаш ли някакъв obsession към Lil Peep или към нещо друго, брат? Tame Impala е така да слушаш. Като нямаш ли нещо? Той е обаче добър в Da Vinci. Да, междуто. Не, ама в Da Vinci повечето хора ще кажат аут маски, защото е Da Vinci. Сеш се. Трябва да има в някакъв клуб, да се слуша и чалга и всичко друго. Аут съм и не ме е без за всички. Така казват всички аут маски. Всички аут маски казват... чай, Виви, аз знам... коя си? Споко. Кво става, ева? Как е? Как е? Точно гео локални адванс си сяд вече. Добре? Кой си къв си? Оп, арабчо. Оставате. Линшо. Виж, няма казвам нищо. Дупка е злато е. Окадар. Днес какво стана с тия педали? Кои педали е? Павката и цакали. Няма пускат епизод, защото... сеща се. Защото. Брат, Вито Винчи и airdrop ни снимка на себе си с текст и видите да говорим за живота. Да, между другото. Да. Снимка на мен, на дъската и на дивана и просто ще снимам и ще е дропна въпроса. В колко си в Da Vinci? 2. В 2 часа. И батебой ще е там, Викста ще е там, начката са там. Каква е драмата с Линшо? Нямам драма с Линшо. Линшо беше... Линшо 2019, когато се запознаваме с нея, още и двамата не качахме в TikTok, се... тя знам. Аз я харесах и тя мен не или май да, ама не си изиграх картите като хората. Не направих нещата, които трябваше да правя като хората. И така, научи си урока от нея и после няма елове. Но да, Линшо е един от последните елове в моята кариера. Но да. Са ако реша... не, аз сега харесвам гаджето и много. Гаджето е готи. Но са ако реша, ате Линшо. Но не. W Линшо. Линшо, аз реално просто някакво не мога да и гледам контента, някакво не мога да и гледам нещата. Много ме направя, много ме нерви, но пък като си направих втория профил Focus on Tinko, правят профил, който получавате, ако станете членове на канала, ми излезе Линшо и отворих профил. Тя прави яко лайкове, like, Линшо е един от малкото инфлуенсери, които много харесва ня прави. И трябва да продължава, само ето, не знам в TikTok дали продължава да прави същите простотии като преди или правят малко по-смислени неща. Казах, че съм за третия вид мацки, ама си направи краища на русата коса сини. Да. Ти си папо. Аз съм папо, да. Като видя пирсинг на носа ми се повръща. Ти луд ли си, бе? Кво ти става, бате? Не пускат епизод, защото бия чеки, да. Линшо тупа бел. Това е... ел. Линшо аут или локална? Линшо аут. Този клип трябва да е поне 3 минути. Не обичам правя толкова дълги клипове. Искам да е хубав клип, не искам да е дълъг клип. Нека. Много от вас са свикнали просто да гледат някакви неща. Аз като вода някаква анкета през в Instagram или ви питам вас лично, като си говоря с някой, питам, добре, защо гледа този клип? Защо ти харесва клип на Деян, примерно? И защо ти харесва този клип на Мистер Бис? И някакво... всеки ми казва просто, защото няма какво правя. Като, хора, вие верно нямате толкова правите. Линшо е свирка джика. Мале. Какво ви е направил момичето е? Не така е. Линшо тупа пишки. Линшо е NPC мацка. Да, верно. На Мас подкаст кога? Никога. До 9 ли сме? Искаме се до по-рано, ама... защото имам работа. Ама... аре ще стоим. Искам да гледам нещо. Искам да вия нещо. Какво стана с суриката, бе, бате? Какво е направил Деян? Какъв е тоя клип? Какъв е тоя клип? Ако учиш, си губиш времето. Окей, това е на Деян нов подкаст. Деян направи подкаст. Я кажете, гледате ли подкаста на Деян или не? Линшо тупа амфети. Защо говори за Линшо, бе, бате? Линшо изгледа като ауткурва. Е, това е. Е, това е.
топа. Ауто. Курва. Смисъл, казвам, че свирка джига, защото така се ебава мъци с нея. Те имат клип заедно. Деян пак е с Виктория. Да. Ел. Ел в чата. Ел в чата. Ел всички. Всички ел в чата. Ел в чата. Ел в чата. Ел. Ел в чата всички. Докато не навида, докато не вида 88 човека да напишат ел в чата, няма продължа да говоря. Как W бе? Как W бе, хора? Една връзка като веднъж приключи, няма повече да започне. Holy fucking shit. И двамата имат толкова много проблеми. Това ми е глейда, брат. Днес оня минал ценец си купих глейд. И сега си го пръскам. И мириш много хубаво. Ел в чата всички! Ел в чата! Деян и Виктория пак са заедно. Ел в чата! Няма казвам защо и какво. Ел в чата! Това е. Друго не искам да коментирам. Суриката има нов клип. Мяу. О, той е на 2 седмици, аз съм го гледал. Добре. Докато вие пишете, мале, вие ми е бахте майката. Пускам този клип. Ел, Коста, малко по-различно видео. Забравих си бухалката. Ако в случай тръгвате от видеото, аз пласвам. Ценал, здравейте хора, днес искам да поговорим за... Добре. Спрете се, елвете. W в чата. W за суриката. W за суриката. Обръщаме. Вече позитивна енергия. Спираме с негативната енергия. Само W в чата вече. Само W. Обръщаме чата. Обръщаме. Let's go! W в чата. Социалните мрежи, нещо по-специфично като тема на видео, което не сме имали отдавна, просто реагираме. Супер, искам да поплямпам за нещо. Социалните мрежи и по-специфично Instagram нещо. Видео. Преди това обаче. Бате, Йоанката, що е толкова ход, бе, брат? Знаете ли какво? Анкета. Анкета време. Време за анкета. Това е бъгнал. Шумавам майката. Искам да гласувате субективното си мнение. Дайте. Обаче, да ви помоля. 250 лайка, моля ви, само 250 лайка. Готово, вече съм като другите. О, шит, суриката на 70 лайка, let's fucking go. Нека продължаваме с видеото. Така, и нека започваме с първото нещо, за което искам да говоря. Това е 11-12 годишните момичета в Instagram, които имат 2000 последователи, 9000 хора те следват и имат 2 поста. И всички постове са, е така. Буквално най-лошата светлина и най-мръсното и такова старо огледало, тя е изчупено, отиват, пускат светкавицата, коридора им е тъмен, се едно от страшен филм, пускат светкавицата и смеш, да, пускат светкавицата, нали те се видят. Не, светкавицата се просто вижда, се едно телефона експлодира по средата на снимката, просто така е снимката. Ира, това са снимките. И си мислиш 2000 последователи. И когато питаш някой, който има толкова много последователи, например, мълчастен профила, а да не си известен, нещо такова. Не, просто ги познавам тия хора. Какво? Само аз ли не познавам 2000... Оже. 2000 човека ти даде по левче, че имаш поне 50 000 лева. Нали? Така че как работи това? Нали, в абсолютна реалност това 11-12 годиш момиченце. Тези 9000 акаунти, които... Прав ли между от лайк? Колко... Кой познава 2000 човека, бе, брат? Аз познавам 2000 човека, ама аз съм от 21 години жив на този свят и съм най-общителният човек. Аз всеки път в дискотеката с 10 човека се запознавам, говорим си, какво става, те викат, аз ти гледам клипата, аз ако това, какво става, така и така. Още като нямах социални мрежи, аз ходя в дискотеки, просто запознах с някакви хора. Той като ми дава занимавам тук с това и с това, аз като приятно ми е. И някакво почне да си говорим никога, ама реално съм запознал с тях. Но не се познавам с 2000 човек, хубаво. Следва се на K-pop фен страници, на V, на Jimmy, на Gin Tonic. Добре, с суриката трябва да направим стрим, верно, някой път. RBG, Andy Studio, такива детски раути. И после гледаш хората, които я следват. Те са някакви 20 годишни. Така ще по дяволите. И после виждаш баща ти, който я следва. Така, баща ти имаш Instagram акаунт? И после... Сещаш, че нямаш баща. Добре, по-друго исках да говоря. Чай, много е трудно да се прави, да. Боже, защо се изобщо занимавам? Така, да. Всички под 12-13 години, ако имат зодия в байот... Ама, аз какво трябва ви казвам? Просто, че са на 12-13 години. Окей, след малко, да вършим клипа, ще ви кажа нещо. Ако са на 12-13, зодия в байото си. Взим си това за нос. И ако случайно да знаете къде живее този човек, който има зодия в байото си, над 12-13. Вземете, ето така. Кой от вас има зодия в байото си? Кажете, имате ли зодията си в описанието си в Instagram? Признайте всички в момента, дайте. Това нещо, казва се
фитлор и пише, че не е хубаво за, не е хубаво за пиене, супер токсично за пиене, просто не го пиете. Отивате в тяхната къща и докато спът им го изливате в устата. И готово, всеки, който е над 13 и има зодия в байото си в Инстаграм. Бле, Гого е прайвет? Бле, Гого си направи Инстаграма прайвет? Бле, Гого си направи Инстаграма прайвет? Блек Гол си направи Инстаграма Private. Блек Гол БГ. Не бе. Нека фен. Не е бълз. Ник. Той си е написал Ник. Брат, той си е написал Ник ли бе, бате? Ти е баш ли се бе, брат? Брат, ето тук му приключи кариерата на това момче, бате. Добре, тя поне няма. Бате, как се напишеш ник? Виж какво става? Проклятието BTS Cast. Защо си написал BTS, бе, брат? Behind the scenes. Мале реши, че това е BTS като за... за такова. Фен срещи проклятието. Оп. Що не ми излиза, бе? Дева. Е, сега ще излезе. Трябваше го цъкна 19 пъти. Добре. Това още от първия сезон. Тук участвах и аз. Май. Да. Да. Това още от първия сезон. Вие какво знаете, бе? Тук си имаме, има и мене някъде. Ето ме. Или след малко съм тука. След малко, след малко. Тук някъде трябва да съм аз. Де я знам. Или fucking Google не ме е сложил. Бастун. Смешник. Тръпка. Не бе, е тук някъде съм аз и... Не, не мога да се намера, край, приключи. Абе, аз май така не изгледах проклятието, бе. Или май го изгледах на стрим, не помня точно. Добре, аре така ще направим. Вече е бил елиминиран, тази дума ще използвам. И изведнъж на следващия ден по новините чуваш: IQ-то в България се е покачило с 20% за един ден. Защо ли? Ама ги вече тези хора да ти казват дали са телец, дали са овен и козирог и еднорог и бидон и орел. Не ни Така, следващо нещо. Хората, които ходят на фитнес, особено момчетата, специфично момчетата, слушайте са, аз съм качил една-две снимки в Инстаграм, без се иска, но това, което искам да отделя е момчетата, които нямат... Да си напиши ли Герасим? Си напиши ли Герасим? Много Стефан, какво става? И слагат супер много шибани. Е, ръката, ръката, стеги, стеги. Просто слагат контраста, слагат черно-бялото, слагат още контраст, слагат още черно-бяло, слагат още контраст и слагат дяволче на главата си. И самата снимка започва да прилича на унези в училище, като ви дават някакъв тест с ужасен принт на снимките, някакво черно-бяло с две... капки мастило, принтерът едва го избутал това нещо, се едно ражда бебе просто. Просто учителя от принтера: давай, напъвай, можеш го, давай, напъвай още малко, излиза, виждам го. Него, братле, купете по-хубави принтери, защото винаги принтерът, с който явно правят теста на учителя, е какъв, братле, от метавърса на Марк Зукърбърг. Ще я да кажа на майка ми, на Марк Зукърбърг. Фано, ти можеш да пипнеш снимката и ще усетиш релефа на планините, и водата ще я усетиш. И после теб ще ти дадат също копия, обаче ще е принтирано по този тъшак начин. Да, бате, буквално. Буквално учителя гледа от това, аз ви дам. И ще е някакво черно квадратче и ще пише намерете дуна. Ти нещо не качваш епизода, не сте заслужили днес, не сте харесали достатъчно стрима. Надявам се, хора, клип ще ви харесва, не знам изобщо дали това ще си с клип, че не знам ли ще го обработа. Така че да, Така че за хората, които искаха да гледат нещо интересно, май този клип ще бъде разочарование. О, аз съм Герасим Карайванов. Добре, време за поредната итерация на Тино ви реагира на Instagram профилите. Let's fucking go. Пишете Instagram профили на ваши, на ваши приятели, на ваши познати, на майка ви, на малката ви сестра, на малкия ви брат. И аз ще ги ролствам. Заповядайте. Е, започваме с Венко, за което нищо лошо не може да се каже. Това е Венко.
За Венко нищо лошо не може да се каже. Добре. Ще гледам на Венко. Искате направо да отговарям на DM. На DMs, брат. Някой път ще отговарям на DMs, брат. Някой път ще отговарям на DMs тука. Ето го, Венко. Смешник. Добре. Това е бък сълия, какво е? Венко, трябва да отидете в TikTok-а. Там е забавното. Там е забавното. Там е да фъни. Добре, не искаме да гледаме без скептиците си. Ал ти го каран. Ето. Ето го Еди, на който бях на рождения ден. Еди, трябваше да се видим тази седмица, но не се видя. Фо става, бе? Майко, верно, бе? Его, Еди, аз съм тука. И тея, сестра му на Еди. Holy fuck, аз забравих. Аз не знах, че това го има. Дева, добре, де. Добре. Let's go. Тука бяхме на нашата. Добре. Поздрав за Еди Халили от Вени Паунса. Добре. Basically, много сериозен профил. Ма къде са путките, Венко? Къде са путките? Бък са това. Така. Сестра ми е на 6. Смисъл. Ето къде знам, брат. Ти всеки ден реакваш на Instagram профили. Буквално веднъж съм реаквал на Instagram профили. What the fuck is wrong with you? Стрим за суриката. Трябва. Митачето 33. Аз това реаквах ли? Не, ти ли гледах профил вече, бе? Ай, митачето какво прави? Митачето... Ето какъв флекс на всички. Чакай, бе. Е така, бе. Не знам какво е това емоджи, не знам на Windows защо изгледа така емоджицата, ама... We good. Стефан 493. Това е W профил, няма какво кажа. Какво става, бе? Ей, това е вече друго. Митачето, между другото, по едно време беше почнал да избеснява. И на всяко стори ми реагираше с нещо, което абсолютно няма лойка. Аз наистина трябваше да... Всеки път да се опитвам да дефинирам какво точно се опитва да каже това момче. Така, Стефан 493. Фотография. Кинематография и фотография. DM за фотошутс. Никон D7000. Мисля, Антон Деников снимаше с такова. Опа, видях албум. Ти имаме на албума. Този албум го нямам. Този албум го имам. Те албум ги нямам. Имам този. Текстовете на Боро. Аз. Имам и това. Имам кутията с двата албума. Така. Дайте му разгледаме снимките. Тези снимки са garbage. Но тези снимки са хубави. Изглеждат хубаво, е. Това е хубаво. Това момиче. Какво прави това момиче? Така ли правят фотографите? Слагат си настройките на камерите? Толкова гей. Между другото всички фотографи са бахти педалите, наистина. Защото някакво... Това е много яко. Това е едитната добре, харесва ми. Но между другото... Да, но се нерва на... Стойка Иванова. Аре, Стойка Иванова, ти си. Но се нерва на хората, които се харесват камери, защото е някакво като Владо и Антон, брат, като ги запознах за пръв път, те пичуват с такива: брата, ти каква камера ползваш? Ами аз имам А7-3, ама аз не харесвам автофокуса на... Shut the fuck up! Zero bitches, get some pussy, holy fucking shit! Брат, какво става? Симона Тарасова, какво става, мари? Така! Какво е това, бе? Стойка Иванова. Me. That's you. Is that you? Не ми отваря хайлайтите. Отвори ги. Поста си инстаграма днеска, бе, бате. Стойка Иванова е out. И бисексуална. Ще предположа просто. Стойка Иванова е бисексуална 100%. 100%.
Не знам как имате търпението да правите това, брат. Вашите снимки са в средата и другите снимки са отстрани, като... Имаш два вълка в теб. Единия е гей, другия е гей. Ти си гей. Good shit, good shit. Euphoria. Good shit, харесва ми. Не. Bisexual. Тама се прибрах при тебе. Ами, откъде се прибра? 8.43. Това е много късно. При мен е добре, тама ще излизам след малко. Нина съм 07. Нина 07. Какво може да предложи днешният 07 набор на нашия стрим? Дайте да видим. Не. Май нямаше долна черта. А, много ми харесва. Не, профилът няма нищо. Ел. Спок тино, добре. Стойка. Стойка е смаш. Кристиан Биков. Let's go. Тинко Тейт не е развит профил. Кристиан Биков. Профилната W. Много W, защото... Funny. Liverpool FC. Освен ако не играе за Liverpool FC, не си слагай Liverpool FC в описанието. И освен това, що не ме следваш, бе? Аутист. Мале. Кристиан Бойков в чата се пишеш, значи последен ме в Instagram. Аре. Гледаш кого следваше. Бати жената. Асеновград, България. Това ме кефи. Футбол, фитнес ме кефи. Това не ме кефи. Като, освен ако не играеш за Ливърпул, за школата на Ливърпул и нещо такова, не ме кефи. Това е... Окей. Okay. Това е хубава снимка. Харесва ми. Тук се излагаш също. Това е хубава снимка. Това трябваше да е първата снимка. That's gay. That's fucking gay. Това е хубава, предишната е гей. Тая тука, гей. Тая тука, alright. I guess, това с ръката, I guess, I don't really... Тут... Жена. Тут така някакво мацките така снимат. Фитнес, let's go. Едно. Dudes, нарга. Jim Beam. Бог пред нас. И над нас, и в нас. Тони Стурар ли е това? Holy shit. Кой е това, бе? Той е стурал. Ще предположим просто. Ми е това е, пичовете фитнеса, служи с футбол, бе. Служи си футболни такива хайлайти. Много ти бъде тино, разбира се. Ушите ми, сърцето ми. Васил Катушев, let's fucking go. Така. Поредният fucking аутист, Васето, ще ти щупа ръцете. Защо нямаш нищо в профила си и ме караш да го отварям? What the fuck is wrong with you? Добре, първо, следваш ме отбратно. W. Така, don't respect people who don't respect you back. Да. Ботев Пловдив FC, 19-12. I guess. Даже тагнати по снимки нямаш. Покажи си лицето, като снимай се, брат. Снимай се. Звучиш като готин пичага. Емо Кифо 1-1-1. Let's go! Това искаме да гледаме. Искаме да гледаме Емо Кифли и нищо друго. Благодаря. Да. Добре. Ти в кодбол тренираше? Какво? Футбол, кикбокс, плуване? Какво ти трябва? Чат! W! Гошо, да! Калата и той! Добре, W! Така, аз няма да кажа нищо за това момиче, защото сигурно е на 10, но вие всички останали може да кажете нещо за това момиче. Футбол. В Славия и в DAF съм тренирал кратко време в DAF. В Славия иначе бях в първи отбор. Dark Feminine Vibes. Е, за това ви говоря. Е, това са автоматиките, които са топа на хранителната верига. Това е върха на хранителната верига и от това се нуждае света повече. Смаш. Вате, вижте. Ей, мацките, дайте позитивна енергия. Така. Да, е в първият двор. Да, ама това е било много удавно, аз съм бил малко тогава. Първият двор, да, на своя. Бях. Да, не е топ. Добре са, какво значи топ?
Какво значи топ? Може би топ за вас е нещо различно, отколкото за мен и за останалите. Котка! W! Песента! Песента! W. Chase Atlantic, W, от всякъде тази песен, коя е. Не знам къде е тази. Deftones, бате W, какво кажа. И тук, естествено, от розовите монстъри, НДК-то и аверките. W, няма какво кажа, добре. Fun Things, 113 седмици, това е много отдавна. Така на 10 години. Оу, шит, но. Какво? New Piercing Alert. Къде? Знаеш, какво не искам да знам, благодаря. Има Instagram, т.е. TikTok, което последите в TikTok. Аз мисля, че я следам в TikTok. аз мисля, че я следам в TikTok, аз съм, да. Veneta Music. Изгубя. Monster, ел, ей. Добре. Достатъчно съм objectifyвал това 15 годишно момиче. There you go. Ask me something. Което я питайте нещо, тигри. Вие сте за гражданите. Veneta Music. О, стига, бе. Иванов, Александро. Let's go, Александро Иванов. Емо кифлай, едно. Знаете ли кое ми е интересно? Защо тук няма, примерно, нещо като гробище или център за психично болни, защото всички умишлят това си слагат. Всички аутпутки това си слагат. Кво е това, бе? Чакайте, бе. Що ми отвори тази путка? Каква е тази путка? Его нашия маняк. Прекалено много си около футбола. Това, което търлеж. Ето го. Той се изсрал на търлежа и го е снимал. Е, това е. Е, това е. Това искаме от младото поколение на България. Намираш търлеж, се изсираш на него. Това е. Добре. И после останалото е просто твои снимки с двама твоя вери, които са правени в един същи ден. Не ми харесва това. Иначе ме кефи, simple, не следваш толкова много хора, но иначе де знам, fucking напиши си нещо в описанието. За да знаем примерно от кой град си поне. Вече ние мога да разберем по това. Да тренираме. Не знам кой отбор е това. Fucking. Добре, Ева, дай да гледаме Ева. Ева все едно не сме я гледали достатъчно. Който в чата не е гледал Ева... А? Ети, ети. Не! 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 Край. Ааа, тя не ме следва, let's go. Singer, actress, actress, model, influencer, споко. Като знам защо сте тука, ще пинна тия снимки, останалите не са толкова важни. И, я. Ева много спами, бати. Добре. Добре, сега на правилната Ева да отидем. Ева с две ата си, що си написал да е? Ето я Ева. Ето го той изкъртеняк. Ето го другия изкъртеняк. А къде е това? Що не си го тагнал това? И той се е махнал тага. Той се е махнал тага, смешника. Аре го бием. Аз между другото тук бях написал... Аз тук бях написал коментар. Аз я верите, след като сме лежали 24-ка в районното и баща и на Ева, баща и на Ева ми коментира. И аз съм като, о, фак, не трябваше да пиша точно това. Чакай, то не се вижда нищо, чакай, аз какво правя. Бах ти аутиста. Е така, Ева. А, да бе, те го банаха, бе, верно. А това е най-великият мъж на света, почваме да реагираме на неговия инстаграм. Той па се е махнал. Това е Цецо, най-големият скъртеняк на планетата. Искам всички да знаете. Друг човек не ви трябва. Това е другия кмета на България. Ето го явката. Явката и Цецо на Слънчев бряг. Изроди. И тук Цецо е в Чехия и пише, че това е циганската мечта. И Цецо пак е в Чехия. Не знам Цецо как не са го екстрадирали още от Чехия, но както виждате, Цеко следва Focused on Tino, защото е член на канала, защото Цецо е бати пича. Мими Василева 02. Харесва ми, че... А, 2. Не 2. Не 02, 2.
Хареса ми, че завършва 0-2, ще я да кажа, но не. Мини, какво кажа? Мисля, че Сури говореше за тебе е тук. Само е цветкайците не си пуснала. Чат, бъдете мили. Зодия. Сури, като говориш за те. 2009-та, Мими е 0-9. 0-9, кой набор е? Тоест, кой набор? Мими 0-9 на колко години е, иска да кажа. Михайла Атанасова Ангелов. Защо си тагвате приятелите? Дори не ги тагвате като хората. И те може би са ме блокирали, ароно. Не знам, достатъчно съм гледал този профил. Лони. Чакайте, аз не гледах толкова Ева, бе. Чакайте, бе. Аз само отворих профил на Ева. Искам да кажа нещо много важно. Вижте какво има Ева, което вие нямате. Бълма на къл, брат. Ле, който знае какво е бълма на къл. Вижте какво става. Вижте какво става. Вижте за какво става въпрос. Вижте за какво става въпрос. Преди 100 шибани седмици. 100 седмици. 700 дни. Тигри, що знам, че някакво правите тази вечер? Twitch.tv/tinkontwitch. Ето тук, в профила ми в Twitch и може да ме гледате мен и да пишете в чата с всички останали тигри. Между другото, тогава ми зацепи компа и не играх нищо. Black Gogo на маса. Това е първия подкаст, брат. Това, Лил Тапи на маса. Начката. Какво става с Ева, брат? Вие лъжите, вие... Когато някой ми каже, брат, Тино, много ти се кефа, Тино, много ти хареса, Тино, ти си ми най-добре. Бате, вие не знаете, Ева ми е най-добре, брат. Ева е жена ми, брат. Това е wife, брат. Леони също. Вие не знаете за какво става въпрос, брат. Гледайте какво става, брат. Ле, тоя подкаст не. Тоя подкаст ми ще помня кой беше. Не. Гледайте какво става, брат. Това е Ева, брат. Гледайте какво става. А вие кои сте? Вие сте някакви... Знаете от къща на инфлуенсерите. В close friends съм, брат. Вие какво знаете за мене? Ева беше тук на 26 часа подкаст. Сега тук ще има от 26 часа подкаст. Ели се двудневно. Гай, какво става, брат? Най-големият проект. Гай, какво става, брат? А? Намерих този телефон на земята в Сливен. Не знам чие. В момента тръгвам за София. Добре. И тук съм в Сливен приема. Леони. Леони не си качва снимки, аз затова не харесвам профил на Леони. Леони... А вие знаете ли какво е бълма на къ? Кой в чата знае какво е бълма на къ? Кой в чата знае какво е бълма на къ? Напишете в чата какво значи бълма на къ. Какво значи? Ако знаете какво е, вие сте истински, вие сте хардкор, вие сте OG, вие сте бати пичовете. Всички други, обичам ви много. Вие сте ми братя, вие сте ми племето. Обичам ви много. Мисля, аз наистина ставам сутрин и мисля за вас. Вие си мисля, че аз е банкът, кам, че ви обичам. Наистина ви обичам много. Но, хората, които знаят какво е БЛМНК, вие имате малко повече любов от мен. Бог ли ме наказа? Това е един от първите ми TikTok клипа. Тино Земезалеца или още по-познат като Тино от къщата на инфлуенсерите. Тино, то дето мрази жени, да. Най-вече Ева, брат. Ева е песни фоллоуера, holy shit. Ева е феймес, брат. А той има ново такова, май. Пак ли съм аз това? А не, това е Ева топът. Oh shit. Let's go. Ева и другите мацки. Ева, защо си на наргиле? Забранявам ти. Това е лошия пример, който аз дам. Бог ли ме наказа? Бълма на къл, окадър. Ти не е сексист, хомофоб и Да, аз съм всички тя. Тая любов не я изразяваш много. Как не я изразявам, бе? Аз съм така твърдата любов. Аз ви казвам, че сте аутисти. Леони, хубава работа. МП21. Това е Мартин Петров. Примерно. 21. Let's go. Аре, трябва да приключваме скоро. Така! Познах ли? Не. Манчестър Юнайтед, Кристиано Роналдо. Кристиано. Акшо имаш Кристиано Роналдо в байото. Ева, табате.
Тренираш за? Това какво е? Беро е? Това кой купе, брат? А, Пирин. Сори. Пирин. Добре, защо не слагаш повече неща, свързани с Пирин? Слагай повече неща, свързани с Пирин. Искам да те видя тук да напишеш ляв бек в Пирин. Играе еди какво си в Пирин. Иначе готин профил, прекаляваш с ефектите, братле. Какви са ти ефекти? Какво е това? Много филтри. Ще изглеждаш добре. Маняците, които следват по 6 човека, имат толкова много фолуърс, какво да фък иска да докажете? Че са някакви отрепки, брат, някакви смешници. Аз не мога уважавам такива хора, брат. Мисля, за какво става въпрос? Бах ти путките. Е, бах ти смешниците, верно, отсякъде. Отсякъде отрепки, отсякъде смешници. Не мога ги говоря. Не мога ги говоря даже. Да, не ги говоря. Васко. Я им Васко, какво има да ни предложи. Пак направихме 30к, честити 30к. Днес калата аз дропнах до 20 и сега пак съм на 30. Let's go. Така. Чакай, бе, това не написах аз, бе. Какво става, бе? Това не е Васко, бе. Какво отворих аз, бе? Мократа мечта на всички фуне се севрат. Нека, то пича смаш или пас, кажете. Абсолютен смаш, брат. Да, я знам. Гъни 1, 2, 3. Не бе, брат, не ми излизаш. Не ми излизаш, сети се, не ми излизаш изобщо. А, ето бе. Добре. Много еротично, много хомосексуално. Много без тениска. След тройка. Опа, какво направих? Чакай, спрях стрима. Без тениска след тройка. Без тениска след чекия. Без тениска в парка. Това защо няма лайкови коментари? Аз ще коментирам нещо. Така, та момчето, добре се справя. Какво знаем за теб от този профил? Че си Васко, че се спи и че знаеш как се ползват емоджитата. Това и това. Друго не знам за те. Чай, тук се тагна от себе си. Добре. Не ми харесва този профил, защото абсолютно по никакъв начин не разбираш. Не разбираш какво е. Кой си ти? Ако някоя маска и пишеш, тя ще отвори профил. Какво е това? Ти какво ми прати, бе, брат? Спортс тим. Харесва ми това. Добре, е направено, малко копира NBA тия нещата. И това също. Но е готино. Това момче, що изглежда като наказан. Не изглежда като спортист. Иначе, добре. Кефиме, който рънва инстаграма, ебва. Пожай. Галин 1233. Аре, приключваме стрима с Галин 1233. И с любимата ми песен. Комплексар. Oh shit, let's go! Ето ви уби, ето ви уби на Инстаграм всичките. Ето ви уби на Инстаграм, дай ви му писайте. Браво. Единственото нещо, което бих казал е, брат, напиши набора, ако искаш. Аз мисля, че ми има набора. Не съм много сигурен. Просто спестяваш на хората, 21, ето, 21. Показвам какво правя. Не казвам, че аз имам добър профил. Моят профил е гарбеч. Аз качвам веднъж на 18 дена. На 18 месеца. Аз съм инфлуенсър. И акцентите. Два акцента. Качвай повече. Качвай повече, не само с Галин. Това. Добре. Това. Кой е това? Някоя твоя приятелка или... Не, това е Дар. Извинявам се. Какво става? Инстаграм е добър. Показваш, че имаш приятели, показваш себе си, показваш някаква змия, показваш наляво надясно, показваш Галин. Защо се казваш Галин? Ако се казваш Галин, добре. Имаш private, това е за деца. Главен менеджер тука. Какво е това?
И защо са черни всички? Главен менеджер в какво си? В нещо. Антон Михайлов. Добре, Иван. Иван is legend. Иван is legend. С такова име трябва да го чекнем и да приключим с него стрима. Благодаря. Нямаш нищо. Браво, Иване. Браво. Загубим времето. Hug you. Добре. Outboy. Sad boy. Много добре. This one they cannot be. Ladies see my TikTok profile. Ladies see. Ladies. Не се пише с ИЕС. Name. Иван is legend. Turkey and Bulgaria. From? Иван is legend. The one they cannot be. Това. Което не ми излиза, защото съм на компютър. I don't know, bro. I don't know. Post some photos. Don't be a pussy. Всеки, който не качва снимки, е путка. Аре, брат. Не мога ми кажа, че толкова е срам от себе си. Искаш да качваш снимки. Ти говориш British English. I speak however I feel like. Because my accent is fucked. From... Значи, от сертификатите по английски си бъгнах акцента на английски, но иначе говоря с по-американизм. Стана време да гледаме Георги фигурите как ще умира. Я гледайте Георги, верно. Bulgarian, failure is the key to success. BCDI в Белград, да. Номер 29. Харесва ми. Bleed green. Аз какво прочетох друго? Bulgarian, bleed green. Anyway. Модератори тук ли сте? Не. Добре. Хора. Сега имате поставен на дилема пред вас. Дали да ходите гледате игри на волята? Или дали да ходите гледате Батебой в TikTok? Надявам се Батебой да е в TikTok в момента и да е пуснал лайва. Надявам се да ви е харесал този стрим. Беше интересен, беше забавен. Гледахме някакви неща. Мен беше приятно. Искам да ви кажа. Страшно ви бъде, че гледахте. И какво друго? Утре пак съм тук. Други ден пак съм тук. Други ден съм тук. Ще съм на вилата и всеки ден ще стримам. Благодаря много.